Наем или заем? Вечният спор в България. Повечето хора най-вероятно ще кажат, че по-добре да изплащаш собствено жилище, отколкото да плащаш на хазяина. Пари на вятъра. И най-вероятно ще се прави, обаче има някои ситуации, в които е по-умният ход да живееш под наем. Ето кои са те. Първо, краткосрочен престой. Ако ти в този град още не си се определил, не знаеш как точно ще се развият нещата в кариерата, може би е по-добре да изчакаш и да живееш известно време под наем, преди да вземеш доста важно решение за твоя живот. Второ, имаш по-изгодни инвестиции за твоите пари. И тогава наем през инвестиция носят повече пари и това би бил по-умният ход. Трето, все още си в развитие от гледна точка на семейство, приятелка, връзка и така нататък. И в тази ситуация е по-добре известно време да поживееш под наем и да разбереш какви точно ще бъдат твоите нужди. Истината е проста, че наем е инвестиция в свобода, а заем в сигурност. Въпросът е какво е по-удобно за теб днес. Какво ще кажеш? Сподели в коментар. Хубав ден на всички!